И здравейте всички, пак съм аз Детонет и почвам нова поредица. Както виждате, това е Hexit. Взех малко дърво, влязох в тази къщичка, бяха паднали двата топча по някаква причина. Само да ви покажа до къде ме спалната. Дънжън, замък, статуя, изоставена къща, някаква там друга къща и вулкан. Много яко местенце. Тук има нещо. Добре. Пуснал съм геймъл, там да ми се запазват айтемите и крипърите да не грифат като гръмнат. Умри, бе! Мисля за сега в тази къщичка да живея. Малко. Тук има доста за направяне. Взема това дърво и ще го оправя някакси. Не бе. Не, всъщност тук ще си има дърт. Мислих първо да е нормалния Майнкрафт, само че с модове, ама не, отказах се и реших на Hexit да е поредицата. Аре, дайте повече вода, бе. Те са 3. Ще се направим материалния сега. Добре. Храна. Добре. Трябва да ходим за храна. Нека направим един крафтинг тейбъл. Поръчки. Мисля да ходя първо да проверя само първия етаж на дънжъна, тъй като малко трудно ще е целият дънжън, още без айтеми. Отивам за малко да видят поне някаква храна да има. Защо не си направих меч? Ето тук ще си направя мината. Айде, бе! Омага! Още колко ли има дърт? Ти тъпото. Найсе. Може и пак да ми лагва, както в мултиплеер Hexit поредицата. И да ми загасва играта. Но не съм сигурен. Малко мисля, че ми е достатъчно. Това ще го взема също. Направим един меч. Малко пръчки. И още една кирка. Така. Нека стоят в мен тези неща за сега. Всъщност и едно лего ще си направим. Ще го сложим така. Добре. Нека тръгваме. Сериозно ли няма едно прасе тук някъде? Трябваше да ти... Ето го. Охо, две. О, там виждам някакъв кладенец, може би и вие го видяхте. Стига вярно. Ето. Там. Вижда се. На тази статуя има айрон блокчета, които ще ви взема. Не знам какво друго може да има.
Никога не съм срещал статуя, защото не съм играл синглплеер. Ох, да, както виждате, почва да лагва малко. Какъв измут. Този замък ще има доста да го... О, не! Това от този вид дънжън е. Мислех, че е от другия. Умри. Няма да умра. А, така. Знаех си, че няма да умра. Щупи се. О. Щупи си ти. Тук няма честове. Защо? Къв си ти, бе, мамут? Не, просто не. Това не е реално. Давай. Можем. Мога. Умри. Fuck yeah! Елате са. Маца, писи. Ко стана? Нещо умря. Аре, отворен. Умри. Това просто беше най-хубавото нещо, което можеше изобщо да се падне от бос. Добре, харесва ми това жито как стои тук. Така, може и да го направим целият дънжън без броня, само че ме страх малко за босовете. Иха на нашия материал, добре. Защото чувам доста зомбита и сигурно някой бос. Умираш и ти. Аре, някаква броня искам да ми падне от тебе, бе. Ега ти скрънзата си, бе. Много си скрънза, бе. Защото не мога? Чакайте. Ще си спра звука. И на вас не ми е приятно. 100% съм сигурен. Умри, бе! Гад, ти упоритите нещица. Умирам. Ще умрем от тези. Не! Защо трябва да отравяте хората? Това не ви е работа. Това не е никаква работа. Защо? Колко сте, бе, говеда мръсни, малки? Колко сте, бе? Вадгаги! Умрете, бе. Всъщност може и да не умрем, защото падат сърчица от тях. Погледнете ми левела, бях първи левел, мисля, че когато изобщо влязох в дънжъна, меча почна да ми се хаби, което не е на добре. Изобщо не е на добре. Мразя крипърите, мразя отровящите спаяци, затова бързо, докато не са се спавнали още 15 такива. Умри! Аре ти! Аре, моля те! Не искам повече нагоре да има. Моля те, не. Да, тук си дигнах 30 лева още малко. Мразя ги. Колко сте, бе? Не. Само не още от тези малки мършички. Само не още. Видях ви. Ето ви. Мърши, мразя ви. Искам ти лъка. Не ми го даде. Направо ще издерам така, като ми дадеш. О, фак. Къде ми отиде меча? Фак е. И си умирам. Да. Нищо. Не беше добра идея. Но гледнете. Добре, този меч ми харесва, признавам. Бързо искам да спим, така че ще се пробвам. Така. Ей! Не стана. Много съм бавен. Да, ще направя един чест.
уху. И това, ако са малко неща, ще оставим и меча. И това. Отиваме до вулкана за малко. Ще има айрон. Едно айрон, върха. Само не ми каза, че някой от тези са... О, картофче! Храна! Ще си направя фермичка. Как се спамвате през деня, бе? Видяхте, че този крипър го нямаше до сега. Или аз нещо се бъркам, или наистина се е спамвал през деня. Как че... Мразя те! Как ще гръмнеш, бе? Скелет, ти си виновен. Само да видя колко време липа. Добре. 11 минути. Само едно. Имаме сходка. Да, отново съм тук. Това беше майка ми. Не! Предвкусвах. Това не може да е истина. Фейл епизод. Така даже ще го кръста. Уау! Сега ако ми кажеш, че ще ми тъп. Тъпо. Гледате, якия бък стана, ама... От отдавна не съм качвал клип, затова реших днес да кача. Това ще оставя. Ще направя още един чест. Ще взема това. Ще го махна. И ще направя така. Сега малко коблстоун. Без марбъл, само коблстоун. Също ще копвам с тази кирка, че това ми харесва. Не, всъщност не ми харесва редстоуна. Да, полезен е, но... Всъщност... Ей! Ще си направим нещо. Опа, ето. Без да искам. Забравих, че трябва да се цъкне ръза да гледам. Свикна съм сървърите с мишката. Добре, дърт и някакъв цвят. Добре, устройваме. Ще си направим тайна вратичка. И това ми харесва вече. Ще взема бързо с тази кирка. Нищо не виждате. Знам. Набрать съм. Ще сложа един торч даже. Дразня, когато направя глупости. Дразня. Добре, доста кол. Ще ни трябва, ама ме мързи малко да го събирам сега. Нищо. Почти свърши. Само не ми каза, че сега има и от други. Бум! Ще го убия. Не знам как, ама ще намеря начин. И ще го убия. Колко продължаваш, бе? Това... Дано ми даде колко. Така. Погледнете колко кол събрахме за сега и още не свършва. Поне един стак да е тук, като няма да свършва. Защото ще ни трябва да припичаме неща. И храна също. Само ми кажеш, че ще свърши без да е един стак. Свърши! Тъпо нещо. Айрон! Трябва ми айрон! Айрон! Обичам айрон. Къде си айрон?
Къде си? Защо? Защо го правиш? Добре. Явно ще търсиме някъде друга дайна. Тук 100% няма да има. Да се връщаме. Когато си направя добра броня... Не добра. Айрон, примерно. Ще ходя да... при дънжена да го мина. Добре. Сега... ще направим една печка, 2 печки, 3 печки. Не знам защо са ни 3, ама сета. Нека да си имаме. Така, да го разделим. 15 тук, 15 тук, 15 тук, но тук и тук. Добре, сега отиваме за дърво, защото ни трябва. Ябълка! Саплинги! Добре. Чакайте. Забравих. Така. Обичам, когато правиш така. Тук. Добре, ще ходим и до този кладенец. Любопитно ми е защо има кладенец по средата на нищото. Затова ще се отскочи до там. Къде има? Мое си. Мои сте, по-точно. И яйцата ви са мои. И шалгрина е мой. И перцата, и всичко е мое. Аре, пукнете се. Експи! Ето. Yes! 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 Айрон. Много е yes. Да, мерси за едното айрон. Трябва ми още едно по-точно. Ама ще взема ги шалгрин. Може да си фанеме чокобол. Добре. Сега нека да тръгвам към... натам. На това какво е? Гробище! Seriously? Ако щупя... това е пингвин. Ако щупя гробовете, какво ще стане? Обичам те! Обичам те! И ти ме обичаш! Няма да ме биеш! Няма да ме биеш! Няма! Ти ме обичаш, знам. Няма да ме убиеш. Знам. Знам, че няма да ме убиеш. Знам го просто. Умри. Аз не те обичам. Какво е това? Ето плазма! За какво се използва? Само не ми казай, че си дадох такова и направо ще се гръмне. Това какво прави? Добре, тъпо. Дадох ли си, не си дадох? Добре, екстра. Добре, харес. Няма да живея там. Не, това се е бъгнало просто. Защо така? Не е бъгнало. Погледнете какво е яко. Не, бъгнало е. Бъгнало си, нали? Не, малко. Фак. Баш сега ли намери да ми лагнеш, бе? Само... Фак. Мразят. Искам айрон. Искам айронче. Ама не искам и да ме будаш. Абе, гледай си работата. Чули ме, бе? Глух ли си? Аре, умри. Така. Айде, няма да тичам. Може да се яде? Не. Фак. Там още една изоставена къща. До
доста неща има тук, които ми харесват. Просто това... Не ме кефи, че в Ice ме спална на много хубаво място. Около мен е пълно с всякакви работи. Да, същото е почти. Този дънжън е малък, защо да... Лата? Какво? Какъв е този обсидиан, бе? Какво си ти, бе? Маршо, какво си ти, бе? Не. Не. Не ми се умира пак. Не ми се умира пак. Защо съм на нормал, бе? Мислих, че съм на изи. Не ми се умира пак. Не е чит. Не е чит. За мен това не е чит. Само тези спаунери ще щупя и пускам на изи. За малко. Мале. Искам ви месото. Защо всичко трябва да ми се чупи? Ще бия със сапленик. Умри. О, искаш да ми биеш нещо? Какво видях тук? О, харесва ми. Ще го взема. Добре. Как да видя какво по дяволите е това? Как да се качи отгоре? Може би трябва да го щупя с диамантена кирка и ще изпадне нещо върху мене, което да ме убие. Или някакъв бос мършав. Добре, вече е време на изи да се пуснем и да щупим тези нещица, защото ако се спомням още един такъв паяк мъничек направо... Ой! Фак. Нищо не съм сторил. Не съм виновен. Ма нищо не съм ти сторил, защо ме гониш? Не. Дънджи. Не! Добре. Добре, те не мога да мръдна от тези. Ендерман. Не искам неприятности. Къща. Моето спас. О, има и островчета близо до нас. Харесва ми. Забравих къде ни е нашата къща. Ако трябва нещо да търсиш, ще умра. И ще отида там. Фак. Искам едно айрон. Толкова ли е трудно да ми дадеш едно айрон? Толкова диаманти намерих, ти едно айрон не щеш да го... А това какво? Не съм запознат много с дънжените в Hexit. Ама... Не ме съдете. Спомням си къде сме. Бързо. Отиваме да се спим. Ето я статуята. Това лапис блок ли е горе? Няма Optifine, за съжаление. Да, лапис блок. О! Много съм тъп, бе! Майко миличка. Много съм тъп, бе! О, мага! Как може това да е пред мене до къщата по-точно, аз да не го виждам. Айде. О! Умри. Няма, умираш просто, умираш ти казвам. Така, харесва когато не слушаш. Добре, ще опечем доста нещица. Това, например, добре. Това, тук е айрона. Сложим на
къщата. Ей, как... Омага. Много съм умен, дами и господа. Така. Не знам дали ще ни стигнат 20. Дано ни стигнат. Още една брабличка сега ще трябва да си правим и кирка. И меч. Точно. Пръчките ни стигнаха. Това направо ще е метна. Това защо не го оставих? Ти ще видиш отблизко вулканът. След малко. Всъщност и колосто ще ни трябва. И така. Няма да имам прозорци. Не искам. Не искам прозорци. Защо трябва да имам прозорци? Не искам. Не искам. Доста изгрипване. Не знам точно как трябва да се направи. Ще видя. Защо? Дърво имаме всъщност. Пред къщата точно. Какво беше това? Така, добре. Добре, вече почвам да схващам горе-долу. Как са я били построили тази къща? Да. Харесва ми. Само, че отгоре е малко трагедия. Не това, бе. И не малко, доста. Майко. Я да отсечем още малко дърво, че няма да ни стигне това. Добре. Още. Добре, добре. Едно тука, едно тука, едно тука, едно тука. Едно тука, едно тука, тука. Не искам да се спамват мобове, затова ще не съм дървета. Много умно. Дърветата ме падят от мобове. Торчовете ги привличат. Фак. Доста си ще имам работа по тази къща, ама сега трябва. Без къща не мога. О! Фак. Тъпата кирка. Те ми ще те отсека за малко. Ще те взема. И почвам. Сега... Добре, в тази къщичка ще си живееме. Решение вече. Няма да се местим. И... Да. Доста изгрифана. Как трябва да го правя точно? Ясно. Я първо долу да почнем, така че малко... Защо? Защо ми го причиняваш? Махай се! Какви сте ви? Откъде дойдохте, бе? Откъде дойде, бе? Махай се, бе! Умри, бе! Откъде дойдохте, бе? Откъде? Защо ми счупихте къщата? Имаш още едно тук. Спомням си. Аз съм... Не! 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 Не. Добро си вървище. Добри сте. Само малко ми изгрифахте къщата. За което направо ще ме пребиете. Не дейте, бе! Чупите ми къщата, бе! Добре. Откъде
се взимате зад мене, пред мене, от всякъде? Къщичке, не си отивай. Готова ли си? Готови ли сте? Изчезнахте ли? Гадинки мръсни. Защо ми изгрифахте къщата? Погледнете. Вие ще го правите. Разбрахте ли ме? Ох, стресиран съм. Ще направя още 20. Колко време стана клипа? Добре, половин час. Само да довърша къщата и вече ще приключвам епизода. Все пак доста за този епизод направихме. И достатъчно. Не искам пак да умирам. Другия епизод може би. А сега не. Ще трябва да ставам след мъничко. Така че достатъчно ще ви е. Добре. Ооо! Фак. Аре, сложи се, бе! Добре, хора, знаете ли какво? Просто ще взема малко кобълстон и свършвам епизода, защото вече ме мръзна. Направи една врата. Че къща без врата малко е трудничко. Бързо, бързо, че нямам време. Ще направя един крафтинг тейбъл да си имам в мината. Ще изкопвам набързо диамантите и дим да ме няма. Айде, дъма. Обичам хексите точно заради това. Диамантите се намират много лесно. Да, вече трябва да стане. Добре. Това мисля да е за този епизод. Довиждане.